Добрата вентилационна система отвежда неприятните миризми, влагата, застоялия и замърсен въздух извън сградата, като в същото време гарантира, че ще дишаме свеж въздух в помещенията. Казваме, че така създаваме благоприятна среда на обитаване, или с други думи, по-чистият и свеж въздух ни помага да сме здрави, жизнени и с добро настроение. Добрата вентилация предпазва сградата от проникване на влага и мухъл. Измерванията потвърждават, че при качествено поставена изолация, добро качество на въздуха трудно може да се постигне само с естествена вентилация чрез отваряне на прозорците. В нашите климатични условия е плюс поставянето на вентилационна система с рекуперация на топлина. Механичната вентилационна система за рекуперация на топлина използва топлообменник въздух-въздух, възстановяващ топлината, която обикновено се губи. Устройствата за рекуперация могат да възстановяват 90% от топлината. Като правило, когато са правилно инсталирани, тези системи могат да спестяват до 10 пъти повече енергия, отколкото е необходима за работата им. Плюс са и ниските разходи за поддръжка, тихата работа и сравнително малкият им размер, които благоприятстват поставянето им в качен таван.